Русенската екоинспекция е изпратила предписание на всички 22 общински кметове, чието населени места попадат в контролираната от тях територия. До 17 март местните управници трябва да почистят речните корита, които минават през населените места и прилежащите територии от наноси и отпадъци. Някои от кметовете са започнали с почистването още преди официалното издаване на предписанието. Други пък са се погрежили за почистването на речните корита и диги още през есента, когато отново имаше предписание. Освен реките, необходимо администрациите да почистят и общинските пътища от храсти, които пречат на видимостта на шофьорите. Срокът за тази дейност е до края на месеца. Ако предписанията не са изпълнени до тогава, кметовете ще отнесат глоби, като санкциите са между 2000 и 20 000 лева. През 2016 за чистотата на речните корита и общинските пътища са проверени 152 населени места от контролираната територия. Санкционирани са трима от общо 22 кметове. В резултат на засиления контрол, установените замърсявания през миналата година са били по-малко, като количество и размер на площа спрямо тези през 2015, сочи справка на екоинспекцията в Русе.